Господин председател и дами и господа народни представители, моят въпрос е към господин Пеканов. Кога ще внесете в Народното събрание за одобрение понятието енергийна бедност? Служебният кабинет управлява вече 4 месеца. И 4 месеца ни обяснява, че готви такова понятие. Министърът на труда и социалната политика в Комисията по труда и социална политика заяви, че ще внесете понятие енергийна бедност, което да важи от 1 януари 2024 година, когато може би кризата от войната и ръста на цените в енергетиката ще бъдат укротени и ще се нормализира ситуацията. Ние настояваме това да стане сега, защото от връзката енергийна бедност до подкрепата на държавата към такива хора, пътя е много кратък. Подкрепата трябва да я решим ние в Народното събрание. Отгоре на всичко това, служебният кабинет не внася и бюджет, в който да се предвидят средства за подкрепа на енергийно бедните хора през зима. Много бързахте да внесете в парламента покупката на самолети. Виждаме, че вчера сте внесли и доклад за подкрепа военна за Украина, да одобряваме и така нататък, но много бавно движите въпроса с понятието енергийна бедност. За нас и за няколко хиляди, десетки хиляди българи, това е по-важно от другото. Така че въпросът ми е, кога ще бъдете готови с това понятие и ще го внесете в Народното събрание за одобрение? Уважаема госпожо Нинова, аз съм съгласен с вас. Темата е приоритетна и важна. Темата за енергийната бедност от дълги години е трябвало да бъде решена в страната. И аз много пъти съм казвал, че може би не сме правили достатъчно, за да адресираме социалните неравенства, за да подпомагаме хората, които са в нужда. Именно в този смисъл и темата е част от Националния план за възстановяване и устойчивост. Това е реформа, която трябва да се случи и ще се случи. Приемам бележката, че може би има забавяне. Съгласен съм, но в момента сме в финалната фаза на изчистване на този въпрос. До къде сме стигнали? Има, както знаете, комисия, която се занимава с тази тема, експертна комисия, която разработва дефиницията за енергийна бедност. Тя стигна до краен резултат, с благодарим на учените от БАН, които също бяха част от нея, които посъветваха как да се определи дефиницията. Тя ще включва три елемента, както доходен критерий, така и социален статус, така и имущество. По този доходен критерий ще се изчислява кой ще попадне под тази линия, след като се вземат предвид разходите, които всяко домакинство дава за енергия. Както разбирате и както знаете, вие имате добра експертиза по тези теми, голям проблем обаче е последващото доказване и верифициране на този въпрос. Тоест как ще се събират данните, кои институции ще ги събират, как ще преминава целият процес. Реално в момента сме в финалната фаза на преговори и разговори между различни институции, това включва както МТСП, така и Министерството на енергетиката, което е водещото ведомство по тази тема. То всъщност трябваше да изработи целият механизъм, но този механизъм изисква и участието на други институции. МТСП, разговаряли сме и с Националното сдружение на общините в България, тъй като те имат доста информация на място по отношение на това сградите в какво състояние са, каква е тяхната енергийна ефективност, което също е критерий, който влиза в целият този механизъм. Верифицирането на това, кои сгради са били обновени и кои не, е важно, тъй като приемането на критерия за енергийна бедност ще се използва и за отключване на всички бъдещи средства, които идват по европейски програми за помощ на домакинства, както по отношение на енергийна ефективност, така и по отношение на ВЕИ-та за собствена употреба. Така че всички сгради, там където също има енергийно бедни домакинства, те да могат да участват в тези програми. Именно там има, може би, някакво забавяне, но се надявам буквално в следващите седмици всичко това да бъде финализирано. Както казах, доста активни разговори текат между различни институции, така че да гарантираме, че всичко това ще се случва наистина по ефективен начин. Дефиницията, самата дефиниция е готова, но в момента се работи по така наречената съпътстваща наредба, която изчиства как след това ще се верифицира и ще се доказва този процес, така че да гарантираме, че когато се приеме от парламента, това ще може да се случва по най-добрия и ефективен начин. Господин Пеканов, тези общи приказки ги слушаме вече, както казах, 4 месеца. Въпросът ми е, кога това ще стане реалност? Обещанията ще направим това, ще направим онова. Питам ви, кога това ще бъде реалност? Защото
Дори да ви остава само една седмица за уточняване на понятието, отново казвам, служебният кабинет на президента Радев не внесе бюджет за 23-та, а предложи удължаване на бюджета за 22-та. В бюджета за 22-та година няма нито една стотинка за подкрепа на енергийно бедни. Нула. Следователно, по заобиколен начин, потвърждавате думите на министъра на труда и социалната политика, че тази работа с енергийно бедните хора и тяхната подкрепа няма да се случи през 2023 година. Изобщо не си представите, че след една седмица няма да ви питам пак. Казахте, до една седмица ще имаме понятие. Значи след една седмица пак ще ви питам. Но нека да е ясно на българските граждани, каквото и да говорите от трибуната, каквото и да обещавате на конференции, понятие енергийна бедност и подкрепа за вас, уважаеми български граждани, които сте такива, през 23-та година няма да има, благодарение на служебния кабинет на президента Радев.